Guess what, се матура или че пишеме? А? Матура или че пишеме за посредство? А? Какво викаш? Матури, че пишеме, викам по строителството. Еми да, не. Да, да. Не се знае. Но тия съм много майстори, ако са турчета. А? Аз съм перничанин, да. Ага. Тия са много майстори. Кои? Където го работят. А. Турци са. Турци? Да. Много са майстори и много работят. Нема дъжд, нема снег. Работят? Много. Браво. До колко време ще е готово? Не мога да ти кажа. Значи спират ги гробищата. Гробищата? Некропола? Да. Ага. Иначе до сега, там са където са гробищата, трябва да се бият пилоти. Mm-hmm. Само да не бе такова, ей! Мари, че ме после... Изтри го това. Ще го изтрия, обещавам. Че нашите ще бъде, че ме е такова. Добре бе, ще го изтрия. Значи, се бият пилоти, това къде са надолу, за да могат се направят, е като е там, къде е мъртвялото. Ага. За да може. Добре, мерси. Айде, лек ден. Ще го изтриеш, нали? Ще го изтрием. Що да го знам, ли, мотоко, че ни... Ние сме такова, ние сме охрана. Ага. Аз съм бил и при Бойко Борисов охрана, така ние че не ме... така се сър. Добре. Добре, айде. Е, какво си му пазил на Бойко Борисов? На морето, към неговата фирма. А, към неговата фирма. Добре. Истин го това. Ще го изтрия, обещавам. Да, да, никога не мога. Ще го изтрия, бе. Кажи по коя телевизия да ме може да се покоя. Е, типа, къде бе тури по телевизията? Не, ма страшно.